Мнението на Европейската комисия никога не е било различно от това, което стана съвсем ясно от последните няколко дни. Поне е ясно от 2010 година. Спомням си, че когато президента Путин беше тук и се говореше също за европейския, за Южен поток, аз специално поканих представител на Генерална дирекция енергетика в Европейския съюз, който да присъства с нас. И още тогава той пред мене каза на Газпром, че междуправителственото споразумение, подписано 2008 година по времето на Тройната коалиция, трябва да бъде преподписано. Тъй като преди това бяхме комуникирали вече по този въпрос с Газпром и те не изглеждаха склонни да променят това споразумение. Именно за това организирахме този формат, в който да няма място за недоразумения. Те са договори, в които се твърди, че всички въпроси ще бъдат урегулирани според международното право. Интерпретацията на Газпром за международно право е, че това не включва точно европейското право, а някакво друго международно право. Там проистичат много свързани проблеми, които вече са тема на европейското право, като свобода на достъпа, разделение между доставчик и собственик на инфраструктурата и така нататък. Споразуменията трябва да се доведат до вид, в който няма да ни представляват, от една страна няма да представляват никакви проблеми за България като член на Европейския съюз, а от друга ще бъдат от полза за развитието на пазара. И България имаше много силен кос в тези преговори, а това беше, че предстояха да се подписват редица важни документи. И тези промени в споразуменията трябваше да се случат преди подписването на важните документи, за които говоря. Един от първите от тях беше окончателното инвестиционно решение, което беше подписано през ноември 2012 година. След това тази година имаше заварки, протоколи и така нататък. С всяка следваща стъпка позицията на България за преговорите с Газпром ставаше по-слаба, аргументите на комисията да ни заплашват с наказание по-силни. Хубавото е, че и компания като Westinghouse не би се впуснала в авантюра, която включва незаконни действия. Затова ясно е какво трябва да се направи. Правителството трябва да аргументира, и то не само пред членовете на кабинета, а и пред обществото, необходимостта от допълнителна ядрена мощност. Такива анализи чуваме, че вече има, но те трябва да бъдат публични. И след това да се започне с преговори, за да се уточнят какви са финансовите, ценовите, икономическите параметри и всичко останало.